Здравейте! Аз съм Даскал по музика и в този видеоурок ще ви запозная с Странджинската музикално-фолклорна кухня. Странджинската музикално-фолклорна област се простира в югоизточния край на България. Въпреки близостта си по географско местоположение с Тракия, има някои разлики, които обославят оригиналността на местния странджински музикален диалект. Носители на фолклора в тази област се явяват представителите на местното старо население, което живее в областта Хастикията. Музикално-фолклорната култура в Странджа е сравнително добре запазена и има много образци на местния богат фолклор. Песните са едногласни. Правят впечатление бавните, безмезорни мелодии с богата орнаментика, изпълнявани най-често на седянка или на трапеза. Има и много обредни мелодии, запазени сред местното население. Коледните песни се приличат с тези от Тракийската област, Тиграничев. Въпреки близостта си обаче, в Странджа няма местни пазарски песни. Сватбарските песни съпътстват един от най-важните и най-интересните обреди – сватбата. Жатварските песни най-често са безмезорни с орнаменти. Изпълняват се антифонно от две певици. По традиция са застъпване на последния тон от мелодичната строфа. Певицата пее, завършва фразата, започва другата певица. Гайдата е най-представителният инструмент за странджинската музикално-фолклорна област. Разпространение са получили също кавалът, свирката, тъпанът. В Странджа хората, според начина на изпълнението им, се разграничават на кротки, луди, тропали, рипали, подсунати. Стъпките им не са сложни, но са доста разнообразни, което от своя страна пък определя спецификата на техния стил. И тук, в унисон с общо българската музикална традиция, има изобилие от хороводни мелодии в двувременен размер или две четвърти. Това са кротко хоро, лява игра, трите пъти, тропано хоро. Имаме и неравноделни. Примерно в петвременен, примерно 5-8, можем да споменем пайдушката, зайчешката, как се чука пипер. В 7 времен, естествено, имаме ръченица, болината, костадинско. А срещаме и 9 времен. Интересно, леката, куклинската, кусти, коне, чеше. В село Българи е запазено и те нареченото нямо хоро. Хумористична игра без музика, предложена с комични движения. В Странджа имаме различни обреди и обичаи. Известни са пролетните младежки игри, наречени филек, изпълнявани през Великите пости. В западната и средната част на Странджа е съществувал моминския обичай енова буля, свързан с бране на билки. В някои дни на Сирната неделя в Странджаските села е шествал народния карнавал на кукерите, изпълняван в различни варианти. Сирни заговезни се свързват и с пали кош, обичай с театрални елементи. Около огъня на запалените кошове сте играли хора на песен с инструментален съпровод на гайда и тъпа. Има фолклористи, които смятат, че в някои странджински села до преди 30 години е било запазено местинарството. Въпреки че самата игра в огъня, която се изпълнява в деня на Свети Константин и Елена, е почти отпаднала, все още се изпълняват някои от процесии с икони и игри до местните манастири и аязма. Водосветът, хората край огъня в село Българи, Кондолово, Резово, Малко Търно. В местинарски обичай се забелязва едно последование от обредни действия, предназначението на които е да подготви местинарите за играта в огъня, изпадайки в екстаз, извършвана с надеждата за осигуряване на здраве и благополучие. Обредът в отделни моменти се продължава от гайда и тъпан.
И тяхната функция, тези инструментални хороводни мелодии оказват силно въздействие върху участниците в празника. Направих едно специално пътуване до село Българи, където успях да се срещна с един възрастен човек, и който разказа как се въвежда изпомарство. Приятно гледане! Добър ден! Отчукали сте? Здравейте! Намираме се в село Българи, където се обадихме на телефона на господин Илиев, който отключва църквата в центъра на селото. Бихте ли разказали на учениците малко за история на селото и за нестинарството като древен обред? Да, ще разкажа. Което знам, ще разкажа истинско. Нестинарството е пъпа на българи. На другаде никъде нестинарството няма да се представят. Някои село нестинарки играят, той играят, но играят. А в село Българи, който му тейли сърцето да влиза, а който си прави майтапе, здрав не излиза. Изгорява. Майтапе няма тази работа. Нестинарството е единство в българи. По наследство играят. Аз не бях обърнал внимание толкова с години на нестинарките, какво е физиономия имат, когато и прехващат да играят. Тази година обърнах внимание в Лахов дол. Там играха. Физиономията ми не мясат на тях. Изменя се физиономията. Играеха две жени, двама мъже, и мъжето също, и жените също. Физиономията ми изменена. И така казвам, че който си прави на етапа в българи, и трав не излиза от българите. Изгорява. И едно момиче по наследство играеше към българи две години, три, и играеше. Миналата година, по-миналата година, какво стори, какво направи, влязе в огъня, изгоре, много изгоре. Наследничка на баба Злата. На баба Злата внучка. Так казвам, който вярва да игра, да не си прави майтап и да не отели сърцето да влизат, не отели сърцето вътре да не влизат, че здрав не бъде. Това е истина. И играе в войната по наследство, и това е от българи. А те учат ли ги или... Никой не ги учи. Никой не ги учи. Казвам ти, като дете или сърцето влизай. Та така да влизаш угъде. Иначе не. Никой не ги учи. Никой не ги учи. И една нестинарка имаше отбродило. Деса се казва. 2003 година ходихме там на тоя планета, го открихме на тоя Влахово дом към границата. Ще бях го изоставили вече по млайте. Ходихме с научния институт от София с Иваничка. И това веса е много голямо дърво, като се изкърти, каква дупка прави. Голямо. Голямо дебело дърво. Метър в диаметър. Там стъкнахме 5 села. Готвяме корбаната си, 5 казанчета, 5 села. И тази веса идва и ми вика, байко Стадине, прехванаме, искам да играя в огъня, да ни стегнете огън да играя. И аз, две момчета, от граматико две момчета ги познавах. Тие поика и други, изкара огъня, сложиха и прът, но не го сложиха високо прът, ми го пусна така в огъня. И ги започна да играе, да свири музиката, и тя започна да играе. На трети, четвърти път са буфна вътре в дупката до кълки.
до кълките. Ние пет села се хванаме за главите. Баше и тя млада изскочи и пак започна да играе, пак един-два пъти, пак на същата пак пъти. В огънта излязе и аз спирам музиката и започнаме към паракличията. Отиваме на паракличията, слагаме и корите и тя отива в рядската на 50 метра от паракличията. И самия. И аз отидах, вижте какво става, тя вдигна. Няма нищо, това не се опепели и се изми. Никакъв огън не е изгори. Това е вярата. Това е истинското. Това е истината. На етапи не се правят. Цяло България е пъпът на мисионарството. Всички мисионарите са в моят квартал. Това е много древен обред, нали? Да. Той за какво се прави? За здраве или за вяра към, към какво? Сега. 44-та година бащите ни бяха на фронта. Тогава нямаше телефони, като сега да ни са пълни живовите телефони. И една вечер слушаме на баба Злата, че вавка, мистинарка. Нейната история знам как започна да играя. Даже ще ти кажа историята ѝ. Историята ѝ той време в Жетва. Тя има три дъщери има и една снаха имаше. Четири дъщери има и двама сина имаше. Един от беженец снахата. Снахата на нейната смяна тогава нямаме печки на лъжаци. Както си плела тя, плела ли снаха и бабата твърдила одеяла и станала и започнала да грабче огънят. И снахата дръж, снахата корава и бабата корава и разбра, че има нещо и я пусна. И я пусна и започна да играе вътре боса в огънят, в лъжакът. И какво ги става, другия ден става и сутринта отива на помилата и почва да жере. И от тогава започна да играе в огънят. В огънят да играе. И, да ти кажа ли, започнете ми като бяха в 44-та година на фронта. И я слушаме там, тя близо до моята къща, където съм направил къщата, там е старата къща, съм роден. И ние отидахме всички там, с трупа, майки, деца, връз, слушаме. Грозно се гледа, грозно се гледа. И ще на седмица, се обадя в съветът, там по телефони и един продан убит. Продан Атанасов се казва. Пак ми на време, пак ми на време, пак слушаме, пак вика вавка, прайство, пак грозно, грозно. Един се обадя, че е кръкът му ранен. Пак мина, пак мина, пак слушам вика, прави струва, грозно се гледа, янаки и духа ги няма. Неизвестни и до сега неизвестни. Писани са тук. И тук са писани. Двамата са неизвестни. Кучо и Калеко. Има, янаки има сестра му на Дико. Сестра има на Дико. Това са истинските водни фонарите. И мога ти кажа в коя година беше. Аз съм бил 18 годишен. Аз много носих иконите. Ходя по село. И една баба керка от Панчарево дойде и взема иконата от мен и един началник на МВР ги попречи, той каза, че той в огънят. И той се казваше. И той влезе в огънят и попречи да падна вътре в огънят. Тя. И нашия комет скочи да го би, ама не го удари. И почна да в селото бащите там, да е описа да падна клюкаря, нали? Клюкарство, не?
А пък, ще не изгоря, като, ще не изгоря Расистската, ще не изгоря на Кърпишка куприна на Одиконката. Да, да, кажи ми. Защо? Защо? Да, това. А това се изпълните. Друго не мога да ти кажа, да те лъгат, не ще ми обичам. А каква музика се свири? Защото явно, че музиката влияе да влезе. А, да, музиката се свири, мистинарска музика се свири. Но... всяко не мога да свири. Имаме тук, баща и син те свиреха и още други хора имаше така двама, които свиреха. И да тупат тъпан да играят на танца. Той тъпан е в основата, нали? Да, така, да играят танца. Това са историите. А освен тъпан, някакви други инструменти не? Не, тъпан и гайден. А, и гайден. Гайден. Това баба Злата идва тук, деца казва, зарива аз с пари. Да играя. И аз за пари не играя. За пари не играя. Може да свие гайта, ако не я прехване, няма да играя в огъня. Не влиза в огъня. Трябва да и дойде, да стине, да почва. Но музиката определено влияе да я помогне да... И помогне, но тя, щом не ги вече свирите, значи музиката мога да се свири. Да. Ако се две, няма мога да влезе, но няма, щом не ги тели, няма да влезе. Ясно. Да. А селото запустява или се развива? Селото запустява, има 26 човеки сме в село. 26 човеки. И предполагам, че повече туристи идват по време на огъня, нали? Тази година не по-малко 2-3 хиляди народ имаше. Много народ. Миналата година изгониха. Заради пандемията? Да, изгониха заради пандемията. Ама една дойде от Стара Загора и ми се представя тук за несценарки. Аз икам кутът да направя всяка жив. И тя ми вика, изпрати ме Весел Бродило да дойде тук пред тебе, какво ще ми кажеш? Аз ще ти кажа, ще отидеш при нашата ни сценарка, ако са двете там сглупирате, да са добрите, това да мога да кажа, аз дори не мога да направя нищо. Mm-hmm. И тя вика, сега в момента съм прехваната, и там се дай ме пред шмата. И ми хвана ръката и сложи на бажайка си на гащето. Веднага ръката ми стърпна от студ. Студен лед да вънеш, така няма да поледи. А тя, това е приятел. Това са истините. А кога се прави? На 3 юни. 3 юни. В учебница пише 21 май. Ние тук не си изменяме празниците, караме се и по стара линия. По стара. Сега Богородица е на 15. Ние си я направим на 28. Ходиме на Богородица. По стария календар. По стария календар. Отиваме там, имаме маси, събираме се братите, братовчеди, всички близки маси, сядаме, всяко си има маса направена и други маси има направени да сядат хората. По-хубаво го правим за нас лично от българи, от Свети Костин, защото не мога да се видим тук от народ. Там се правим най-хубаво. На 28-ми, там, ако обичаш, заповядай. А тази Бродило, това влезе до тук в огъня. До корема? До коремата в огъня. Казвам ти, ако вярваш, поняш. Нищо не ги стана на веса. Сега не играе. А това е веса. Това е веса, която ми говориш. Сега не идваме и играе, защото има диабет. И краката ѝ са нацапени и не играе. Не играе. На тази. Е, тук за нас, от нас ще ми ходите. Слагаме децата и тръгваме от тема на панагир. Това е приятел. Много ти благодаря. А има ли мистинари, които живеят в селото или? Не. А дали има някак да се обадим контакт? Вижко сега... Или те не искат да говорят? Не могат да се обадим, защото сигурно няма да те говори. Да. Да. Няма. Аз това предположих, че няма, не искат да говорят. Не, няма да те говори. Добре. Няма да те говори. Добре, много ти благодаря, че ти прекъснах и обяда. Не всяко, да. Ако искаш, моторът си, аз ще покажа да си смазва. Помисля да правя хубаво в петък, като... Там нататък? Да. Отидеш горе, трябва да ги направим. Много няма от лъждерията и горе на дърни попадат.
Да, ще отива. Тук да кажем никой. Ще гледаш, като свършат оградите от горна страна, бавно ще кажа, бъде по-долна гроби шъбо. Има обивка, има и горе, направено горско стопанство, да седнеш там на маса, да погледаш. Гърматикото е мъглюва, лева тя сега, ама ще може да се видите. И в градението, влязеш от Амязното и хоните. А, има ли? Има. Добре. 16-17 хони. Да. Жив и здрав.